Метровите поредица на повече от 30 години. Пионер и кръстник на един от любимите ми жанрове също така, Metroidvania. Популярното схващане е, че жанра е кръстен на двете поредици със сходен стил Metroid и Castlevania, но всъщност за първи път думата е употребена за Castlevania Symphony of the Night с цел да каже, че новата Castlevania прилича и се играе като Metroid. Специфичното за поредицата е, че изолира главната героиня Самус на непозната за нея планета или космическа станция. Атмосферата е много самотна, често клаустрофобична. Игрите имат дори известни хорър елементи. Основният конфликт в игрите се върти около Космическата федерация, която има известни проблеми с космическите пирати и техните опити да използват метроидите, изкуствено създаден биологичен вид, за своите кофти цели. И когато Космическата федерация не може сама да си свърши работата, се обръща към ловеца на глави Самус Еран. Игрите са класическа Metroidvania, а без изненади тук, разбира се, поставен си в голяма карта с навързани зони, нямаш достъп до всички обаче, за да си осигуриш такъв, трябва да събереш определени апгрейди, да набиеш босовете и да си тръгнеш. Плейлиста включва 4 игри, изиграни в хронологичен ред. Metroid Zero Mission, AM2R, Return of Samus, Super Metroid и Metroid Fusion. Присъствието на Super Metroid и Metroid Fusion няма нужда от обяснение, тъй като те са единствените версии на третото и четвъртото 2D приключение на Самус Аран. Причината да избера Metroid Zero Mission пред оригиналния Metroid за NES е, че е много добър ремейк, който подобрява оригинала в абсолютно всяко едно отношение. Добавям така вметка, че е с една идея по-линейен, което е може би проблем. Но дълъг въпрос. Причината да избера AM2R пред оригиналния Metroid 2 Return of Samus е същата. Въпреки че AM2R е фен ремейк на един човек, играта подобрява оригиналното второ приключение във всяко едно отношение. 25 години не са малко за гейминга определено. Причините да избера AM2R пред официалния ремейк на Nintendo, Metroid Samus Returns, са три. Първата е, че нямах 3DS и снабдяване с такъв щеше да отнеме допълнителна работа. Втората е, че считам, че AM2R е по-верен към оригинала ремейк, основно в тематично отношение. Третата е, че играта е sprite-based pixel art и по-добре ще се впише в контекста на другите три избрани игри, които също са sprite-based pixel art, за разлика от Metroid Samus Returns, която е 3D, макар и да е side-scrolling игра. Добре е да отбележа, че игрите, изиграни в тази плейлиста, са в най-лошия случай добри, като Metroid Fusion, а например Super Metroid за мен е най-добрата игра в жанра до ден днешен. Листата към март 2020 година включва 11 стрима, общо 37 часа горе-долу. Стримовете бяха доста експериментални, защото бяха първите ми плейтру стримове въобще. Отделно на това бях изключително зелен в жанра, особено в сравнение с сега. От тогава насам изиграх десетки Metroidvania игри и вече се чувствам доста по-комфортно. До тогава обаче бях играл единствено Super Metroid веднъж или два пъти. Един ден ще се върна отново към всички 2D Metroid игри за канала, тъй е възможно, ако гледате това видео напред във времето, плейлиста съдържа повече от 12 видеа, това и 11-те стрима. Гледайте тези разигравания, ако искате игри, които промотират наблюдателност и търсене, нестандартно мислене при опознаването на непознати, враждебни планети. Въпреки че ще гледате записите и следователно няма да имате жива комуникация с самия играещ, смятам, че в голяма степен се е запазило усещането, че зрителите търсят заедно с мен. Ако идеята ви допада и искате да продължите да гледате разиграванията ми на Metroid игрите, кликнете на плейлиста вляво, а ако смятате, че тази игра не е за вас, кликнете на произволното предложение в дясно.